отворя джоба. Добре. Ще ви правя клип. Да, въртя с тебе. Клип ли правиш или Клип. Искам да хвана онези как евентуално излизат от ъгъл. Ама... Хора ли? Да. Я се памятам. Ги идват. Ела сега ти покажа нещо. Наско свърши курс. Да. Каза, че ще умре така и той предпочита да не се мъчи повече. Да не го гледам. Да.